ГЕРБ и БСП внесоха два отделни законопроекта за борба с корупцията. Социалистите предлагат да бъде създадена специална агенция антикорупция. Според ГЕРБ трябва да бъде създаден нов антикорупционен орган, в който механично ще се влеят няколко структури, сред които Комисията за конфискация на имущество и спорната БОРКОР. По мнението на президента обаче, в концепцията за съдебна реформа и в антикорупционния закон липсва достатъчно политическа воля за борба с корупцията по високите етажи на властта. Първият за президента Румен Радев консултативен съвет по национална сигурност беше свикан в края на май. Темата тогава беше за рисковете и заплахите пред националната сигурност на страната и необходимите мерки за нейното укрепване. Самият консултативен съвет по национална сигурност доведе малко по-късно обаче до политически спор между лидерите на основните политически партии ГЕРБ и БСП. След като Корнелия Нинова обвини Бойко Борисов, че правителството му не се придържа към решенията, взети на заседанието при президента, премиера обяви, че има намерение да присъства на консултативния съвет по национална сигурност само и единствено, ако и медиите бъдат допуснати да заснемат заседанието.